Здравейте, Галина! С много голямо удоволствие бих искала да споделя с вас относно практическия английски, който почти завърших. Да, остава ми един урок, с който съм готова, но все още не съм си публикувала домашното. Бих искала да ви кажа, че курсът е много практически успешен. Аз съм много доволна. Така бих искала да споделя, че всичко е прекрасно, така добре поднесено и като съдържание, и като диалози. Нямам никакви, как да кажа, просто не само ми оправда очакванията, но даже ги надхвърли. И много ми помогна.